Здравейте отново с въпросите ви от нашата електронна поща. Емил Илиев повдига една много интересна тема, общо взето бих казал актуална в модерната Формула 1, която е свързана с това откъде възникват тези спорове и толкова остри реакции между феновете в модерната Гранд При. Защото едни са против Макс Верстапен и обясняват, че други обясняват, че Хамилтън е бил ограбен, че титлите на Хамилтън няма стойност, защото са постигнати с най-добрия автомобил. Фернандо Алонсо също каза, че Хамилтън в някакъв период от време се състезавал само със своя съотборник. Пълно е с оранжеви тролове, които защитават Макс срещу Хамилтън. Как изобщо се породи тази обстановка във формулата? Ми, в крайна сметка, наистина, феновете на Формула 1 в продължение на десетилетия се славяха с това, че между тях нямаше никакъв антагонизъм, че независимо, че подкрепяха Мики Хакинен или Михаел Шумахер, те доста добре се разбираха на пистите. Но съвременният свят мисля, че е такъв с твърде изострените отношения на хората в социалните медии, които в някаква степен водят до едно по-различно поведение на пистите. Аз, честно казано, в миналото почти не мога да си спомня победител, който да е бил свиркван. Нещо, което сега се случва още от Себастиан Фетел насам. Просто толкова много пъти реакцията на публиката е изключително остра, негативна и е свързана в някаква степен, според мен, именно с това създаващо се, генериращо се от само себе си непрекъснато вътрешно напрежение между хората, които спорят по различни теми в социалната мрежа и отивайки на пистата, те изливат тази негативна енергия срещу себе си. В това отношение ми направи много силно впечатление от изказванията на Макс Верстапен през последната година, което беше насочено, то пак беше не съвсем ясно разтълкувано и превратно в някаква степен дори предадено, но то беше насочено към хората в самия спорт, да престанат да подклаждат именно този тип остри, неприятни взаимоотношения между привържениците на един и друг отбор, да насаждат точно този тип недоверие към успеха. Защото формулата в продължение на много-много години се славеше с това, че там, за да постигнеш успех, трябва наистина да си изградил целият комплекс от елементи, които да ти дадат победата. Да имаш добър автомобил, да имаш добър екип и в крайна сметка всичко това да се случи обаче по един елегантен, по един, как да кажа, джентълменски начин. Нещо, което в последните години в малка или в по-голяма степен не става и принос за това да се набляга върху негативната страна на разглеждането на събитията, наистина имат медиите. Не случайно беше и тази реакция на Макс и към Sky, и към останалата част от колегията, защото именно подобен тип непрекъснато поднасене на информацията с това, че да, той постигна успех, обаче успеха е постигнат не по съвсем най-добрия начин, всъщност води до увеличаване именно на това напрежение. Защото естествено обратната реакция е много, много идентична. Да, но то се стигна до това, защото в предходните състезания имаше решения, примерно на рейс контрола, които не бяха съвсем издържани. Тъй, че не знам, може би точно тази свръх достъпна информация и възможност на всеки да изразява някакъв тип мнение, то носи своите страхотни позитиви, но носи точно този антагонизъм, който преди, не знам, може би оставаше затворен. Хората поне не можеха по такъв начин да разпалват собствените си страсти. Нали? Казваше, сезон е завършил, добре, зле, окей, примерно станал инцидент, така са решили рейс контрол и темата приключва, а не се разглежда примерно две години след това, защото има безкрайно много примери в цялата история на Формула 1, които ако бяха се случили сега, нещата нямаше да изглеждат добре. Примерно титлата 64-та година или това, което прави Лоренцо Бандини срещу съперниците на Джон Съртис, най-вече удара срещу Грайм Хил, който е пряк съперник за титлата в Мексико. И това са неща, които
от съвременна гледна точка биха изглеждали по един различен начин от начина, по който тогава всичко е приключило. В крайна сметка отиват, поздравляват Джон Съртис, Грахъм Хил, прегръщат се и нещата приключват. А пък джентълменски прояви като тази, да речем, че Стърлинг Мос вижда как се завърта Майк Отън в Португалия и рейс контрола, вместо да вземе някакво решение срещу Хотън, пита Стърлинг, той наистина ли се върне на заден ход? Той каза, не, всичко беше абсолютно честно, с което той губи титлата и дава на съперника си. Това са неща, които ми се струват невъзможни в модерната Формула 1 и ми се струва също така, че те невъзможностите и разглеждат от публиката. Така е, света, в който живеем, е такъв къвто е. Не може нищо да се промени, просто апела на Макс, мисля, че и на Хорнер в крайна сметка, а след това и на Тото Волф, беше да намалят малко степента на взаимни обвинения, които ти отправят, защото те са непрекъснати. Да, Тото Волф винаги играе една много особена роля. Ние не знаем точно те дали са превишили бюджетния таван, ама те ако са го превишили и така нататък и така нататък. Тоест ти започваш и отваряш темата без да си сигурен. Естествено това води до един куп излишно напрежение в формулата и ситуацията е такава каквато е. И пак се връщам и на темата за големите герои. За съжаление, днешните пилоти не могат да бъдат онези герои, които бяха в миналото. Които и да са те, каквито и успехи да постигнат, винаги има някаква нотка на съмнение. Нали? 7 титли има Льюис Хамилтън и в крайна сметка една голяма част от хората първо поставят успеха му под съмнение заради една, заради друга, заради трета причина. И няма това взаимно световно уважение, което би трябвало да има според мен. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.